Добър ден. Добър ден. Добър ден. Куба. Здравейте, младежи. Тренирате ли? Тренират, трябва да тренират. Нашата гордост. Елата при ветераните. Ние сме бъж верно ветерани. Старите те са младите. Елате, учете. Ето тук червената федерация, ела пръв. Червената пръв. Пешо, елате. Децата са... Гледайте ли малко? Български отбор. Така е, право. Знам, че сте патриоти на Перник. Ние сега говорихме с Томана Перник и ми поставих въпроса от името на нашите народни представители, че очакват така голямата кампания. Спорт навсякъде голямата кампания се ангажира с обществени права. Се оправи положението, защото на нашия миньор му трябва тук 90% и които отгоре са перничани. Футболисти и деца са наши деца. Другите са малко, другите да трябва. Трябва един по-стабилен спонсор и на отбора малко му трябва. И да влезне в Б група. Е това, не искам. Тия деца да не ходят в парка да се другират. Е това да има спорта да се развива. Сега го обсъждаме, нали знаете, че Спортното министерство има програма защото от тази първа получната инвестиционна програма голяма част от спортни големи програми и прочее. Сега ние сме поставили въпроса. Спортните министерства влежда програмата за спортни включи Това нещо да се оправи. Аз се обръщам към вас и да се помогне да вземат пример в Ловечка. Аз дори искам да днеска, обаче тя в чужбина. Да не мога да се свържа сигурно. Говорим за спортната зала. За пари. Моля? Това не става дума за текущи. Говоря за стадиони и бази, Министерството на спорта. Тук трябва да се помогне на футболния клуб. Това е най-много на дъга на футболния клуб да се помогне. Кой с когото може? Има спонсори. Спонсор, който генерален, който да не тече, дългосрочен ангажимент. Примера на Ловечина догоре се разглед как направиха, с закона направиха, сега си възвръщат школа техни и си вадят продуктите. От спортен гард нямаме един спортен. Това е въпрос за това да се помогне да се направи. А не е такова. Това може да се води футболен клуб, не професионално да се води и пак да върви напред. И държавата да помага и когато може спонсорите да помагат. Здравейте, господин Стариша, скрепери да съм председател на Тенкова на миньор и на мене ви е приятно. Значи разбрахме, че ще идвате, така че знаем, че вие сте сега силните хора в държавата. За последните 25 години никой не е идвал тук на нашия стадион, така че сме ви благодарни и най-вече на Станислав, защото той много се бори. С него сме един квартал и всеки ден си говорим за миньори и за това. Значи ние сме били срещи с Ангел Найденов в Милата година, когато... може ли малко? И с Ангел Найденов прихме среща, когато имахме проблеми с стария спонсор. Малата отпред вие там като затворници зад решетката. Малко ще ви кажа предисторията. Малко ще ви кажа предисторията. Значи, знаете, че до преди 2 години биехме Левски ЦСКА.
имахме много добър отбор, работеше се много сериозно, но просто за икономическата ситуация в държавата така принуди тогавашния собственик да приключи отбор. Миналото лято направихме нов отбор, благодарение на госпожа Янакиева, която и на господин Милев и на някои човека от бизнесмените, които в това трудно време решиха да подкрепят идеята Миньор Перник. И почнахме наново. Сега отборът е чист, няма задължения, 90% от футболистите са перничани. Момчета тренират всеки ден, но просто ние имаме нужда от някой друг спонсор. И за да вървим нагоре, за да се върнем там, където 40 години сме били в А-група. От 66 сезона, как е А-група, ние 40 години сме били там. И на другия въпрос, който е така, знаеме през 2008 година, идваха пари тогава, когато вие бехте на власт и за стадиона, тогава се твърдиха 300 хиляди за ремонт, направи се голямата трибуна, но Янакиева ни се сърди, нали, че ние, тя казва, вие ми извивате ръцете, 2009-2010 година, знаете, други времена станаха. Всеки се бори за своето. Така, значи мене болката ми е втория етаж на стадиона. Защото ние феновете винаги сме седели на втория етаж отгоре и ехото като тръгне, като завикаме, вика се чуваше чак на крайните квартали. И затова ни е проблема... Да не се боите крак-крак пернишки. Не да се будим. Затова ни е болката малко за стадиона да поправим някакви работи или спонсор да намериме. На този етап това, по-натам с времето едно по едно, да нагоре. Да. Поставихме въпроса, аз много пъти някакви депутати и Станислав Георгиев ми поставят въпроса за това, че го поставих и от тях на ръководството. Те сега се оплакват, че изпълнителни са и те няма хубаво да прави. Според мен има възможност, аз доста сериозно го поставих, да видя, защото всякъде, знаете, големите компании подкрепят обществени каузи, просто спортни каузи. И е редно да намерят винаги в една фирма има специфики и икономии, и възможности за да се спрашат средства на спорта. Чакаме от тях отговор. Още повече, че и те на нас ни поставиха въпроси, по които ние поемаме ангажимент. И ако това намери решение, тях тогава вече ние ще искаме много по-настойчиво, ще кажем, вижте, държавата тук ви прави, ще помага ви, вие помогнете на... Това е част от физиономията на Перник и от достоинството на Перник. Ако може. Второто да ви кажа само, защото вие поставите въпроса на региона. Изградата и всичко се... Ние предложихме министра на спорта, тъй като там има една програма на Министерството за спортни обекти. Да има по-голями, по-малки, гледаме към масовия спорт да се насочи. Разбира се, нашия региона и го включим. Да се в инвестиционната система модернизира. Тогава 2008-2009 помогна да постоянен процес. Се продължава така, че дори мислих да я търся днес, но тя да хидне чужбина командировка. Да се прибере, ще разговаряме и чрез Станислав, чрез областни управители. Държим връзка, надявам се да се намери решение. Това също ще е хубаво. Това не е болката, така че... Знам, да извиняйте, понеже вие почнете. Искам да се питам на един въпрос за бензиностанциите, за големите вериги, нали, да ни споменаваме две трети... Станциите или за търговските вериги? За търговските вериги. По-скоро въпросът е. Те са чуждестранни инвеститори, а парите на българите 2/3 отиват там, в тези такова. Има ли някакъв начин тези хора, примерно, които ръководят тези компании, да заделят някакви средства, да помагат, да се ангажират, дори да не е за спорта, говорим за здравеопазване, за нещо друго да помагат на хората. Първото, което сега сме направили, сме вкарали законопроект, значи в закона за конкуренция. Въвеждаме нови регулации, които
засягат търговските жени. Защото много важно да бъде защитен българския това сега се разбира. В крайна сметка това не е много от цената. Първо цената на стоката, която купувате вие. Второ, българските производители много често са се оплаквали, че има доминиращо положение, че им извиват ръцете. Значи това е част от антимонополното законодателство. Дайте това да го уредим. Да уредим това засяга всеки. Да, за всеки. Аз не говорим само за спорта, говорим като цяло. Нали, не може и те една площадка не са направили, примерно, детска, но не става въпрос за спорта. И другия проблем, който е базата на миньор. Значи, знаете село Дивотино. Имаме страхотна база, която е от време, от това време, преди 89-та година, с две игрища, с сграда на 3-4 етажа, страхотна база има. Значи имат си повечето отбори бази. Нали, знаем, че е трудно в времената, както казвате, едно по едно да се гради. Ние не бързаме за никъде, сме живи и здрави. Ние до тук сме до живот, но ако може, няма къде. Ние в момента няма къде, Станислав знае. Нямаме един терен, парите от спорта, да сме живи и здрави, след като има потвърждение от министъра, ще направим едно публично обсъждане с вас. И вие кажете как да се разходи. Не да преценява един или не може да децата тренират в салона и на малко игрище. Искам аз да малко игрище не може да станеш. Господин Станишев, на здраве. Жив и здрав. На здраве. Ясно е. Затова си приказваме точно. Аз искам обаче нещо да ви питам. Поне се обсъждаме тия текущи неща. Добре, 2007, 2008 година. Правителството помогна на общината. Знаете, тя беше затънала тотален. Беше 11 милиона на минус. Точно. Целево се осигурихме 18 милиона на общината. Тогава защо не поставихте въпроса пред Кметица за 18 милиона на куп? Ние не сме... Що нищо не е направено? Те не са знаели. Не сме знаели какво, що и как... Значи тогава така не ли беше обещано. Така, 18 милиона. Намерихме решение 18 милиона еднократно. Не само старите задължения сме на 0. И 6 напред милиона. Отгоре. 6-7 милиона напред. Значи тя направи голямата трибуна тогава. Значи не трябва да отричаме... Госпожа Янакиева направи голямата трибуна. Хайде да се качим нагоре. Това не трябва да се забравя. За един месец я направи. За един месец я направи трибуна. Нали отихме на Петров да им пъшки? Здравейте. Бизнеса? Малка изненада, тук футболистите ви спретват. Малка изненада. Малка изненада. Капитана на отбора. Само милионов! Една история. В 2006 година България още беше кандидат за член на Европейския съюз и канцлера на Австрия, тогава беше председател на Европейския съюз, покани всички премиери и Европейската комисия на благословителен марш Виена, заедно с президенти и на Латинска Америка. Половината отказаха и аз викам сега, като тогава бях най-млад премиер, не е удобно, това да го кажа, въпреки че не бях редно отдавна, това е тая работа.
Отивам аз в Виена, всеки трябваше да доведе със себе си по един грач ветеран над 50 години, да има някаква равнопоставеност. Ако пуснеш като вас юнаци, млади и енергични, няма да е равна битка. Аз поканих Андрей Желязов. Това е една отиваме заедно, стигаме на Дикто, там директно на матч. Стигаме и там ни разпределят. Гледам кои са в бели, кои са в сини. Гледам в сини. Президента на Перу, премиера на Полша, президента на Европейската комисия, Барозо. Много други. При нас хърватският премиер, австрийският канцлер, аз, Ердоган и още няколко души. Аз викам, че румънец е в другия отбор. Аз съм в този. Барозо е в отбора на сините, аз съм в белия. Сега викам, ако не спечелим или поне не изкараме Арени, медиите ще пишат, Румъния има шансове за част. Викам, жив, умрял, трябва да направя така, че да се представим добре. И ритаме, накрая прехме до Дуспи. На Дуспи и го питам Андрей, как най-добре ще ме посъветва, дадем съвет. И вкарах от Дуспа в десния горе на и защитихме и влезахме до Добре, благодаря ви за подаръка, за топката, панелката. Трябва ще направим каквото можем да помогнем на хора. Един малко говорих и го напред. Постоянно с тях да се обжили. Колкото учите поставиха въпроса, които да се приятели. Да се помогне. И за стадион да не става. Не знае да се там не става. Но знае, аз съм така представих и още. Да погледнем стадиона, да? В принцип да, некъде, долу на конното или... Конното трябва ограда долу, да. Не може да терен, решаваме абсолютно всичко, цялата фаза, цялата школа има къде да тренира. Ако искаме да вървим по пътя на тия. Горец, Ботев, Пловдив, как са на Литекс, фазата школа. Правим и мъжки отбор, който се тренирал си на себе си. Тук е футболен град, ходят по 2000 души в две групи, в това групи ми идват на Славяна, Локомотив, съдът по 230 души. И школата е някъде над 400 души, детскомънската школа. Всичко е концентрирано тук. И те като видят, че няма така добри условия за тренировки, тук има близо овче купел, близо им е тия... И се разпиляват, да, вместо тук да си ги държиме тук и да... Така че тук трябва да ги стегаме тия работи много много. Играем трети играем с спорт. Всеки колкото 5 години вече традиции имат тук, трябва да се прави нещо и да се... Годината тук бие. Пак ще ги гледаме, така.
Дай Боже. На бой. И на матч и на бой. Това отгоре, което е за седелки, не е толкова много. Оградата е гадна, пистата е гадна, и дивото малко може да оправим. Там базата си беше едно време нарисувана там. База слънце. Тя на какво е сега? На общината ли? Ами не знам. Към общината. Предадена на безвъзмездно на полза. И стадиона, и на клуба. Занемарена доста. И стадиона, и това са на клуба. Стане безвъзмездно за ползване. Без знаем, без... Облегчаването това е в тия високи залата, горе административната част. Волейболна зала. Значи там до граната е сменена, тук много малко нещите трябва да стават. До граната е сменена. Зала дружба е тук отдолу. Спортен град, традиции, футболен град трябва тук да не... Тук господин Калфин игра матч. Обаче нещо объркаше вратата, село нас на вратата ще вкара. Вие чухте ли старата да ти разказах на футболистите? Истинска, го имам назад. И трябваше да вкара в тази врата, той сега автогол искаше да вкара и не знам, май по традиция го прави. Май тази година ще го... Сега разбрах защо се те. Не, това беше много смешно тогава, защото наистина... А той не може да го вкара. Популизъм се пак да влезна в някаква форма. Беше аз да вкарам на гол. И румънският премиер не улучи или го изпасиха дуспата, това ще вкара. Сега да сме на работа. Половината футбол там. Оли Рен си човек и не спане малко и това. Турски премиер, знам, той нали играл футбол много сериозно преди години. Но съвсем малко повече почва да разтега. Да, нямаш нали загряване. А? Да, Помогнете вие, ако ти Това просто сме заедно. в тази група не. Тази година бедате. Имахме отбор да биеме Стъпка всеки. по стъпка. Биехме всеки. Само на Лудогорец малко полегнах, иначе биехме Това им тръгна на тека. Перничани не са такива. Топа им тръгна. То треньора Стойчо Стоев е разграчани и той беше на миньор. Стойчо си треньора. Много миньор Лудогорец изобщо нямаше. Но там му тръгна на Лудогорец. Повлекоха им крак. Добре са. Са го правили това ръководство и няма да борят с какво може хората да... Тук от 26 души ни е групата, 24 души са перничани. Целият отбор беше в Б, имаше Б национал тогава, нали? Основни състав играят точно 10 души местни играят. Първи път толкова да разчитаме Един-двама ще ме игра. от школата избират момчета. И па говорим, аз съм такова 7 години на матча, а сега съм 67. Еми то перничани, да. Защото не знам, по-преди 60. Зализаре перничани. Еми ще го върнем, ама много е скъп за нашото. Разчитаме на топката. Помощ, трябва да помогне. Само поздравление. Каперник на Италия гледам получава. Да. Тук е като черква, господин Станиш. Така трябва за нещо да изпълнява. Ако нещо не мога да свършиш, не го обещава. Прекалено много, нали, се разходи с обещания наляво. Само да добриш една работа не пипе. Така не да има празни обещания. Ама нали знаете нещата, никога не се лъжи толкова много, колкото преди избори и след лоб. А това го ядохме толкова години преди избори. Тук го ядохме. Талида, БСП, СДС. Ние гледаме да се изпълняваме, защото знаете ли що? Защо БСП гледа да се изпълнява обещания?
защото всички други идват и си отиват. БСП остана. Дойде, нали, царя 2001 година, 120 депутати, имаше 50%. За това време къде После сега? се стопиха. Много неща ГЕРБ дойдоха като вълна, сега вече е съвсем друго. А ние сме си тук и няма къде да бягаме. И после ще не искате... ГЕРБ го направиха в Перник, сега обратното против БСП направиха металург. На пук на БСП. И за какво? И ние се питаме за това. Ние се питаме за това, Официалният отбор тренира тук в момента, а не трябва да така. 2009 година, господин Ковачки като взе миньор. Преди това двата отбора бяха в Агро. И миньор и металург. Ние перничани нямаме нищо против металурга и те да съществуват. Защо не го направиха преди 2009 година този номер? Нека го направят металург, нека дечицата да тренират, нека да има още един отбор в Агро. Те го направиха сега на пук, за да разделят бизнеса в Перник, да не се дава пари само за миньор. Нарочен. И то... Това е една... Значи, Искате яхнат вълна и така. Станислав, значи ние си го мислиме феновете така. Аз нямам нищо против металург, разбираш ли? Не може да ти кажат, че ще отидеш на металург на матч и ако те видят със Сантов на миньор и види някой от металург да тренира Сантов на миньор, няма да играе в металург. Това е ръководство. Аз това не го приемам за ръководство. Значи ние сме от един град. Двата отбора трябва да са... Нека да го има! Нека го има! Кога трябваше да се лицензира, да се вземе лиценза на Приквели стадиона? Да, за това говориме. За това говорим. За 31 дена. Тук за един месец... Стадиона за 31 дена не можаха да поверват от Михайлов БСП. беше заместник кмет по строителството тогава. Точно така беше. Тук се работеше денонощно. 2008 година. Шефа, как се казваше с... Питам, значи добре е смисъл. А той не поверва, да си го довърши. За 31 дена го направихме. И си го почнал, трябва да го... Да се намери колко Ако по-бомбник ще го свършим. Обществената поръчка мога да потвърши, иначе много добре. Да. Поръчка не се просочи във време. Но парите има ли ги? На нас стадиона, господин Темелков, на нас стадиона не е толкова притопал. Колко на дивото е на базата по принцип, защото мене феновете ни интересуват друго. Примерно, ето господин Станишев обещава, че гърците ще помогнат. Май месец първенството свършва. Така, имаме 25 човека, които миньор, ако влезне в Б група, трябва да подпишат професионални трудови договори. Ние нямаме яснота, примерно, ако дойде футболист, колко пари ще получава, този футболист как мога да го привлечеш. Ние нямаме генерален спонсор. Благодарение на Пепи Стоинов, благодарение на Милев, благодарение на... Ние живееме мач за мач като циганите ден за ден, само че циганите са по-добре, защото отидат от кан на нещо и на другия ден знаят, че ще ядат и че пият. Ние нямаме яснота. Това съм си го говорил с Юрий Васев и той ще го каже. Не казваме нищо против бизнеса. Бизнесът дават пари. Обаче ние нямаме генерален спонсор. Да имаме бюджет 50 или 100 хиляди лева, да се знае колко пари влизат в касата, къде отиват тези пари, да има яснота и да знаеш с какво разполагаме. Да, в момента сме мач за мач. Значи миналата събота господин Първанов като идва в петък, миньор играше в неделя. Ние бяхме тук 15 човека фенове, дойдехме да гледаме и да видим дали ще има мач, защото ще се носеше слух в града, че мач няма да има в неделя, поради тази причина, че не са си взели парите. И отидехме не да подкрепяме АБВ или БСП или няма значение, отидехме да питаме Янакиева директно какво се случва с Милион. Милион ще играят и в неделя мач или не. В събота им беха изплатени парите, така ли, Юрка? Така бе. Защо трябва да чакаме до село? Последния момент. Да, хората си тръгнаха от тук с това и целият град очаква. А то матч е с Радомир, не е с някой друг. Важен матч. И нас това ни безпокои, че нямаме яснота какво се случва след май месец.
Правилен ли бюджет? Бюджет имаме, не мога да го запълним. Пак да го сложи някой на маса и да гледа. Приходите ги не въпреки. Там бързова каса има. Миглена или меглена? Имаме абсолютно отчетно. Защото има и така и така. Спонсор трябва да сложиш нещо на маса, да се знае кой иска. Имаме го до последната стотинка разчетен бюджет. За Вего. Кой се смели да вери? Абсолютно. Не, че обещаваме да намерим бюджет, но да го видим по какъв Ама трябва за Б група в бюджет. Ама да, за Б група бюджета. За Б повече. Там вече са разходите много по-големи, отколкото на Б група. 360 хиляди Б група, не? Колко е? Там са вече професионални договорите и повече пари ще трябва да запътят. Така е. Знае кой искат, защото иначе искаме, за да се знае да е написано, искаме 10 хиляди, 100 хиляди, 200 хиляди. Тя и храната е енергия, нали така? Около 600 хиляди за... На Пирин Благоевград има 600 хиляди лева бюджет. И то не е за последно. 200 хиляди лева им дават общината и 400 хиляди лева от цигарена. Благоевград. Пирин Благоевград тази година те са първи в класирането, добър отбор са направите си и отбор направо за А група си, с такава организация. Горе-долу и за нас тръгнем такива цели да гоним ПА група. Горе-долу е поле за... А трябва да ги гоним, да. Хората просто... До миналата бехме в А група все пак. Да, още ги боли хората, че от един път отбора падна толкова ниско от А в Б група и... Падането лесно, катеренето обратно. Теренето сега е трудно. Почваме от нулата пак да градиме, да... Половината момчета са от тази група, а нямаш мотивация сега да играт така как си играят. Половината момчета. Да си запазих въпроса. Терена ни е почти нов, просто не е за В група този терен, то си за А група за професионален футбол. Гръцка фирма го прави. Преди 3 години. Когато беше много... Тук тренират момчетата и няма къде да тренират и вече се разсипва. Гледаме да се съхраняваме обаче. Напоителна система има. Просто трябва да е хубав тренировъчен терен и ако мога да е изкуствен терен да решава абсолютно всички проблеми на цялата детско-юношеска школа и на мъжкия отбор. И това навсекъде, в Стара Загора го направих, в Благоевград, в Сандански, в Пловдив, изкуствените терени. Да, и може 60 на 40. Такъв размер по принцип, да. Тук е такова долу на конното е перфектно. Такъв терен решавам, абсолютно всичко решава. Не да говорим изобщо за база и за терен. Пари от Министерството, публично обсъждане сред вас. Не да кажете. Не да преценява един човек или два. Не го знаме как е. Навсекъде и на прикрити терени. Ако дойде Берлускони от Италия и види каква база има в Пеник, е тук, че ни нарedi всичките чиники. Това е Рудаци, имаме стадион с минерална вода, с басейни, с всичко. Това са двата стадиона, дето на ръгби стадиони и други. Това е Дивотино база. Това е тук конното, его е отдоле, ето са лакалната. Тук влиза и сетения. Да не говорим Ковачевци, че хубав стадиона беше и в Ковачевци. Тук инфраструктурата е много добра, тук за тия спортни съоръжения, всичко е в центъра. В центъра. Горе, Близко. социалния терен, долу конното, долу тренировъчното, тук всичко Плюс в това центъра. имаме перфектна общинска база в Рудаци. Перфектна общинска. Место да ходим да ходят прямо футболистите на лагер в София, Рудаци на 10 км от Белене. С пъти в общинската база може да се тренира на Рудаци и да се ходи. Да. И там вече е вариант за тренировки, дори брега, ако се влезе, откъде отиват се на лагер. Да се разходи на получение. Айде, така. Да се отдавали.
Къде е номер 9? Къде е? Нещо за игра. Да игра ли си? Тренира усилено и... Не, да си направиш контузия, че само от парламентарната група са... Отиваме към зала Дружба. Хайде зала Дружба. Към зала Дружба да видим. Мога да отидем в зала Дружба. Да. Марио! Марио! Ей, Марио, айде да коме. Айде, му се трябва да направи от зала Дружба. Организира турнир. Радка, ме къде си бе? Все по-добре. Аре, ми коме, ако ме уза. Ще свърши отивам обаче към тази зала. Дружба. Няма деца. Моето дете, аз съм капитан. Тренирал съм тук в залата. Моето дете тренира в Славия и печели медали за Славия. Спирам да кажа. Това е всеки ден да караме.